Освен че царският орел е световно застрашен вид и много рядък за нашата природа и въобще за цялата планета Земя, тополата следва неговата съдба, за съжаление. Съдбите на двата вида са свързани. И черните тополи, белите тополи в България са много редки, стават все по-редки, за съжаление, поради изсичане. В миналото са били много широко разпространени, преди да се появят хибридните видове, но вече нещата не стоят по този начин, пак поради дърводобив. Орлите и другите грабливи птици предпочитат по-голяма височина. По-голямата височина им дава по-голяма сигурност. Ето защо е важно те да гнездят на високи дървета. И оттам връзката. Тополите, когато са изсечени в един район и тях ги няма алтернатива, няма други дървета. Затова специално тополата е толкова важно дърво за съществуването, за популацията на царския орел. Пасищата са изключително ценни за опазването на биоразнообразието, защото пасището е естествена среда, в която се срещат много видове, и растителни, и животински видове. Един животински вид, отново световно застрашен вид, е лалугерът, който дълго време е бил основна храна на царския орел. С изчезването на пасищата, това, което се случва естествено, изчезва и лалугер. След като разорем едно пасище и го превърнем в обработваема земя, лалугер няма какво да прави повече там. Съответно е проблем, защото отново хранителната ни верига се прекъсва. Когато нямаме лалугер, царски орел няма с какво да се храни, не само царски орел, конкретно ако за него говоря. Затова е толкова важно да имаме пасища в страната ни, за да може да имаме възстановена и здрава, силна цялата тази хранителна верига. Друг голям проблем е унищожаването на синорите. Тези синорите са малки възвишения с храсти, с дървета единични, тук-таме, което е прекрасното местообитание, прекрасният хабитат за равнинни видове, какъвто е царския орел. Точно в тези синори е имало тополи, по малките деренца, но те са били унищожени в резултат на политиката на преобразуване на този тип обработване на земя, правенето на големи масивни блокове от еднотипни култури, монокултури, което е против всякаква природна логика. Това е малката трагедия, която се повтаря с различни елементи от нея, но също се повтаря в целия свят. Дали говорим за орли, дали говорим за китове, дали говорим за земноводните по някои от островите в Тихия океан, играта е една и съща. Загуба на местообитание, 99% намеса на човек, неразумна намеса на човек. Грешка от наша страна.